И здравейте хора, аз съм Скайдан, тук с мен е Крис, тук с мен е Мато и днес играем Criminal Case. Това е нова поредица, на която аз сам ще започна, нека да моля музиката, че ме дразни малко. Нека така, искаме. Почел съм го, бе. Така, играта е адски лесна, играл съм я във Фейсбук, много е готина, тук ще инсталирах и почнах клипа. Играл съм във Фейсбук, по-далече съм във Фейсбук, играта трябва да търсите... Защо не виждам? Чакайте хора, малко откъщна памет, ще го реснем. Зареснем да виждаме някакви неща, защото малко понякога бъгват нещата, добре. Criminal Case. Добре, Criminal Case. Добре, бе, стига то ми излиза. Нали знам как си ги тази игра. Нож. Ето го ножа. Колата. Ето е там. То само ще ми излиза ли? Айде, готово мина. Criminal Case се казва играта, аз ще почвам поредица на нея. Тя малко може да видиш и в Facebook. Играта е да търсиш убийства, да ги разнищваш, такива работи да правиш, дават и звезди, с звездите откриеш убийци и такива работи. Адски яка играта. Ако ви харесва, можете да се, нали, да го харесаш и сега няколко минути, защото, нали, там трябва да го изиграя. Сега тук ще цъкна скип, защото не ми се такова. Сега тук, където са открили, че някаква момиче на име Виким. Добре, по-добре да беше умряла, защото Виким не е най-яхто име. И така, че е умряла, заколили се така, нали, предварително. Ето виждате, то си казвам, може да видим по картинките. Ами, ако ти искаш. А сега, добре, сега открихме улика, че той с дясна ръка убива. Той е убил с дясна ръка. Държал е, имал шапка. Кап, това е готово. Гол. Играта има енергия, в която може би ще изхъба цялата, защото обичам да игра. Във Фейсбук съм играл адски яка игра. Все пак. Аз сега ще направя едно интро на играта и ще трябва да се заглушиш. Окей, аз ще заглуша хора. И така, сега докато направя интрото на играта си. Кое е сега? Blue фабрика, не знам, мисля. Добре, това, за какво ми е това Blue фабрик? Да, ето. Добре, стига, бе. Какво е Watering Can? Това е това, мисля. Да. Mailbox е такава кутия за писма. Сега, Чире, не знам какво е за това, не съм го учил. Това е... не. Това е на немски, знам какво е. Хора, и така и въобще не го такова. Опа. Ето. Хора, въобще не гледам аз какво търса. Така, следващия ден, така ще е по-добре. Не знам дали си направил интрото на играта. Така събираме звезди. Трябва да съберем още две, нататък става. То ми даде енергия, мислех да спре клипа, като ми свърши енергията, затова ще го спрах след малко, нека се мине. Добре, това е яка игра за мене, поне, не знам. Затова хабиме около такова, тя сега ще има пъзъл. И сега трябва да го съединим, с късната тениска на убийца. Хоп, хоп, хоп. Готово. И любимо номер 9. Това е добре. По-късно ще имаме и убийците, които трябва да ги разпитваме.
Добре. Ето сега отиваме към втория убиец. Той има абсолютно всичко, затова сега ще го измерим. Този го арестуваме. Има шапка, робим му номер 9. Good job! Yay! Yay! Сега, няма да сме жена определено. Ще сме някакъв мъж. Аз в принцип в играта бях този. Само трябва косата ми. Ето тази. Ето това ми се сложи. Това ми прави малко дебеличък. Това. Сега вече сме човек. Така правим си Sky the Aun. BG. Готово. И това е, нали, когато се прави. Тук клипа и коментар. Така, коментираха ни клип. Готово, минахме първият чаптър, който е... Аз сега ще споря клипа, минахме първият чаптър, хора, затова ви казвам чао, после отиваме към втория чаптър след малко. И чао, хора.